Целта е да се обединят усилията за постигане на устойчиво развитие на четирите области и техния човешки потенциал. Това ще стане с подкрепа на научните изследвания и иновационните дейности и съвместно активно международно сътрудничество с фокус върху българо-румънския трансграничен регион и Дунавския макрорегион. Ние имаме в годините едно много добро взаимодействие. Още повече, че тук в Русе, където е института, университета, областта, филиалите Разград и Силистра с определени цели, задачи и тенденции за развитие на съответните региони, но по нищо не отстъпва и Търговище като регион, към който са насочени също нашите усилия. И от този регион също с фирмите ние имаме изключени много договори за съвместна дейност. Искаме заедно да постигнем устойчиво развитие на нашите области, на човешкия потенциал в тях, да подкрепим иновационните дейности, както и да подобрим условията за живот и реализация на жителите на нашия регион. Университетът е една от основните ни надежди не за устойчиво, за догонващо развитие. И ние в него виждаме надеждата ни да спре това голямо разграничаване и увеличаване на границите между най-развитите райони в страната и районите, при които няма такова развитие. Форумът е създаден като инициатива по проекта Усъвършенстване на системата за управление на Русенския университет за осигуряване на прозрачност и ефективност по оперативна програма Развитие на човешките ресурси с подкрепата на Европейския социален фонд.